Какво стана? Докъде докарахте? Това трябва да стане цигано, нали? На тази печка. Добре. О, как вкусно мирише! Как е, Мирка? Вкусно ли? Вкусно ли? Виж път като финиш тази готвен. Страшни. Пробвай. Моля ти се, бе. Ма той го е правил, я го питай, виж колко е вкусно. Браво. Много ти на водка, и аз ще повече. От тях толкова не трябва. Диане, нали ги следиш? Помагай им, защото те не са учили като тебе. Още не ги знаят тия неща. Вода. Да,